Здравейте всички, аз съм Кое е Ицелио. повтарям? Какво? Това е с обличай. Чай, само е така. За 2 минути да го бия набързо, моля. Давай. Здравейте всички, аз съм Ицелио и тук е Ицкоко. И днеска малко ще снимаме на нещо друго, освен... Да, ще да кажа нещо друго, освен Майнкрафт. И то бинго. Значи, чакаме... Ако стана, що не почваме, бе? Защото не ще е явно. Долу клипче, нова минигейм, айде. Ай пак да джойнваме. Аз джойнах. Бате, джойнвай. Така. A new match start soon. Така. Чакай като почне там 20 секунди 10. Колко турквай. Чакай, стой. Чакай. Давай. Здравейте, хора. В момента съм с Optifine и съм включил F1. Че почна много се видео. Ами да. Ай! Ти какъв си? Аз съм червен. Аз съм син. Само ние сме. От кой отбор очакваш да си? Така. Дами и господа, тук започваме нашата битка. Защо се върна, бе? Уак, какво става, че с някакви блокчета? Не разбирам. Че не умираш ли, бе? Той ми пуска бомби. Това е си едно пърдиш час. А ти не мреш ли, бе? Имам 2 от 4, още 2 пъти трябва да учиш. Не! Аз ще живея! Имам едно кръвно! Ще живея! Не! Убиха бе! Вау! Ау! Трябва да поема нормално. Може и лига скоро да снимаме. Мислим скоро да снимаме на дроп, ко беше една мапка. Дропа? Да. Она, дето компа ти доста ти залагва. Дет скачаш постоянно. Ага, Постоянно. да. Къде си? В момента ще ти изнасира. За теб съм! Да, теб съм! Навсякъде съм. Мри, бе. Фак, как му отсега? Убима! Оцелите е. Аз съм животно, бе! Получи удрям лианица. Мразя Тарзан Добре, бе! Що ни? Yes. Ай, нещо друго. Ай, Ай, ченчиган. айде. Къде беше, бе? Бябъл. Това, бе. Ей го! Къде? Ей го! Ама е already running. Не, бе, Опа. ченчиган. Ми даде центирам втора арена. Айде, Втората ченчиган. арена. Айде, давай. Втора Втората арена. арена. Втората арена. Ай, аз съм там. Поздрави. Дами и господа, аз съм про на ченчиган. Поздрави, че виж колко много и време има. Аз съм про на ченчиган, винаги приключвам първи. Тук тостира ми е малко по-различен, защото и преди играех в Torage Titan. Тостира ти? А? Тостира ти е по-различен. Не бе, брат, Torage сървъра. Ти каза тостирът ми е по-различен. Ако искаш по-зрее, защото... Ехе, колко хора сме, бе! Ако искаш по-зрее играта, защото... има още 20 секунди. Да. Колко ще ползва? Здравей, всички почнахме. Фак, и аз паднах, защото трябваше да пусна видеото. Не! Мисля, че той падна! Ела тука! Фак. Капки, само да те гепна, гащите ще цепна. Само да те гепна, гащите ще цепна. Само да те гепна, Ще включа на ще F1, за да ми е по-лесно. Собак.
Фак. Майко, много ми залаги, брати, накосам. Че така прави кръгчета от пясъка. Само да те гепна газ, че ти ще цепна. Ти долу ли си, бе? Да. What? Ти ме изигра, нещастник. Майко, всички са най-отдолу, само аз съм горе. Не сме най-долу, има едно щитен слой долу. Даде, говорите, че аз съм най-отгоре и моя да печеля. Има един вече дета най-долу. Майко, накосам да умра. Аз съм най-отдолу. Заби ми, брат. Не уж биш най-отгоре, бе. Цепен. Аз съм най-отгоре, май. Само аз. Аз паднах 2 нива. Не съм само аз, съм още някакъв. Който го дължна. Гащите ще цепна. Не! Защо ме заби? Някой скачам и то зацепва и не скача и седи на едно място. Само да те гепна. Гащите. Окей, Фак! гащите. Умрях. О, ес! Станах само аз някакъв. Майко. За кой си? За него ли са? Да. Добре. Той е Тоджи 5586. Пама ми толкова искате да скандирате за него. Пак умрях. Защото някакъв ми спря спринта човек изведнъж. Давай, айде пак. Аз трябва да ставам човек. Що? Школа на гости. Иначе като се върна пак ще снимам Къде ще ходиш? на гости. Като се върна пак ще снимам спокойно. Дами и господа, той Да ни липсвате. Да ни ви липсвам. ти си лош. Благодаря. Довиждане от мен, дами и господа, предполагам, че Ицко си Йови пак още ще бъде може. И довиждане, аз Ай. от мен поне, той Ого. мисля, че ще продължи да снима. Добре. Айде, чао. И така се разкарват хора. Добре, дами и господа, мисля, че това ще е края на този епизод. Благодаря ви, че бяхте с мене. Аз съм Ицойо и ще се радвам да се абонирате. Вече имаме 6 абоната, празнуваме. И нека станат повече абонатите и... сега подробности. Така, благодаря ви, че бяхте с мене и с Ицкоко. Може би ще качим още някой видеоклип след 1 час, 2. Когато той се върне, може и да не знам. Добре, благодаря ви, че бяхте с мене. Чакай да го направя як финал. До скоро!